Come here now, girl. И здравствуйте, друзья, я сам Митко, и тут при мене Митко. Кажи здравствуй, Митко. Еее! Така. И това го снимаме за втори път, защото преди малко толкова ми си провалих, че... Провал. Да, нямаше... Просто нямаше смисъл да окачвам този клип, защото половината клип ще ги гледате провали. Загушавам. Обаче сега съм се подготвил за всяка една мисия. И сега ще идем на тази мисия, не точно на тази мисия, не съм се подготвил. И ще видим какво ще стане. Окей, то полицай... То полицай се самоубив в мене и ме кара... И сега мен ме гони полиция. Каква е тази логика, бе? Каква е тази логика, бе? Vice City? Кажи ми каква е тази логика. Сега тази мисия на Ато вече я таковах. И трябва като цяло да преследвам едни... Опа. Да убия един човек. Обаче ме преследват и колите му. В смисъл... Той е една банда и трябва да се маскирам като тях и да убие. Ама трябва да ме виждат от някакво разстояние там. Ай, като цяло е много лесно. Тук вече почват по-трудните мисии. To beat hit. Два големи хита. Това дето вътре няма да го гледам, защото няма смисъл. Не, то тук ми обяснява какво трябва да правя, къде трябва да ходя, кой трябва да убивам и кой трябва да изнасилвам. Така. Сега нека да вземем моята красива кола. И да си сменим блузата, да сменим дрехите, за да изглеждаме малко като тия идиоти. И отдалеч ще се опитам като някаква тактика да не ме видят, да ги убия. Поне мисля, че трябва да ги убия. То после ще ми изпише като си взема блузата. Айде дрехите. Диас не съм го виждал от бая време, трябва да идем някакво малко да минаваме мисии. Видали епизод май минахме една мисия там с него, де трябваше да почнем да работим с него и нещо такова. Сега ще се пръзвам малко. Прави тук тук. Да си взема сърце, защото... защото ми е нужно. Така. Нека да отидем там. И да ги разкъртим. Та мисия не е чак толкова трудна. Другата, която идва, е по-трудна. Та, просто ме блъскат. Другата мисия е по-трудна. И тук това е предишния епизод. То дет го снимах и дет не, няма да окачвам. Също беше бъгнато. Не знам, това е просто бъг от сградата. Не, от играта. Така. Здрасти, пич, чао, пич. Съжалявам за мотора, обаче това принципно е скина на крадеца във вайсите. То принципно краде също. Затова и той може да го открадна. Окей. Карма. Да. Опа. Във въздуха ми взе две кръв. Благодаря много, игра. Без теб нищо нямаше съм. Абе, искам да скачаме. Има една тактика, омага! Бой викам нещо искате. Навличам си проблеми само. Така. Това не е Сан Андреас, обаче... имам една идея. Ще ме видят, обаче ще го направя. Сега мисля, че знае повечето от вас какво ще стане. Чекай. Ето така. Още малко. Така. Чекай се. Yes! Спях! Ето е! Видяхте ли, че моята тактика работи, бе? Сега трябва да се измъкнем от някой си. Ето, вместо ги гоним толкова много, колко лесно било. Дори сега те нямат време да ме настигнат. Ето, видяхте ли? Ето е мисията успешна, мадафакъс.
Това ще е много трудно, мисля. Предишния път умряхме там. Кажи ми скоро. Предишния път умрях на тази мисия, кажи. Да. Окей, и сега ще минем една друга. Тук може би ще мина само две мисии, защото са много трудни. Сега, е това се прави в Vice City, като няма пари. Ето ще далха ми 77 долара. Не че ще ми служат за нещо, защото принципно на мен не ми трябва в момента, ама... Да, да кой му трябва пари в Vice City? Ето така, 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 така. И не успях да се блъсна в памата, добре. Отиваме към Цето. Не знам. О, между другото, през този квартал никога не съм минал в 20-ти. Толкова години съм играл, никога не съм минал тук. Ясно и защо не съм минал тук. То в Vice City има много такива улички, не знам. Между другото, има неща, които в Vice City ги има, а в San Andreas новите четворка, петица ги няма. Примерно това, че като минеш, не, като провалиш някаква мисия, после те чакат такси. И това такси, като цяло, такова. Таксито е... Това бе, таксито те отвежда до мисията. Някой ми звъни. Добре, аз съм Лео. Ей, ако Лео разбере, че си възел телефона, може би вече. Може би аз съм убил Лео. Да. Това е в началото на играта. Да. Тук ще работят с едни испанци. Ще работят с едни испанци, които са баспичовете. Така. Това е една от най-трудните мисии в Vice City. И трябва да си взема... Трябва да си взема много здрава кола, където издържи на всичко това, така че ще вземе тая. Та според мен е здрава. Не трябва да е бърза кола с тази, трябва да е здрава кола или танк с тази. Защото като цяло ние трябва да вземем един танк в тази и... Просто има... Има един парад на военните и аз трябва да атакувам. И аз трябва да ида там и да почвам да убивам военни. И като убия един военен, всички почват да ме стрелят. Затова имам бронежилетка, както виждате. И като цяло трябва да убия единия. Трябва да убия този, който кара танка, и аз като го убия, то вече ми се отваря вратата и тогава вече всички ги гърма и... Правя нищо, ама... Трябва да стигна от там. Сеща. Трябва да си разчиста пътя. Нали, Митко? Не, не е толкова... Не чува, обаче съгласен с това, съм сигурен. Така. Е, сега ще видите какво е пара. Така. Имам нова тактика. Окей, тази тактика не е добра. Не е добра. Не е никак добра! Ми, не знам. Не мога. Ой, то пича говори по телефона. Не ли утришай? Окей, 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 ще умра. Win that! Win that! Yes! Айде ли, после всичките са на мен. Това до някъде е добре. Ами, ще кажа... Това до някъде е добре, защото сега. Те я пичове свършват. Не така, че е по-добре. Ето, вижте, свършиха. Ага, не знам, трябва да съм. Пиче говори по телефона и защо му е се тая. Не, той отиде на ресторант. Или кавишки, възможно. Кавишки, ресторант.
Дали какво, няма време да стрелям другите, просто трябва да убия вратата. Не, не. Трябва да я стрелям, докато не се отвори. Не, не мога. Боже, колко ще се да... стане това? Айде, трябва да се отвори тази врата просто. Трябва да стрелям, докато не се отвори. Не. Ще има известно време така да стрелям. Ама... Не, хайде. Абе, няма ли по-силно? А, така. Ето ми. И сега просто то танк. Не, искаш да кажа... То танк. И паска. Трябва да ми се занеса. В... гараж. Да... Това е лесно, защото... Всякото да ми правят танка, няма го ми, не мога да го спукат. Това, който и да мине до мен и вече веднага става... Само мисля, че това я трябваше да скача до края. Детонация. Глед, просто то някой опита ли се с мен да такой просто финал убира. Само не знам. Окей, видях гаража, който е невидим. И мадафака, минахме мисията. Сега! А, той е невидим такова. Та улица в тази игра буквално не помня. Сега ще идем да работим за ония испанец, както ви казах. И да. Нека да видим. Той е един дебел, сега ще видите. С кого става въпрос? Е, той е. Ще остава за малко да видите какво се казва. You're the boy. I think so, you know. No, I don't think I do. Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me? Okay, той е идиот. Нека просто да продължим да ви какво ще възложи. Вижте, тук трябваше да такова мини неща с една лодка. Да, това е лесно. Сега ще видите. Само трябва да го мина по 2 минути и нещо. Където принципно съм го правил. Така, тук малко по-тревата ще се такова. Така. Тук е много удобно да се гледа картата, защото картата ви дава къде ви е следващия чекпоинт, а тук има много глупоци, да се объркате и... Като е това примерно много гадно, като стане така. Трябва да държите скоростта на шилата. О, фи глупости го правя. Айде трябва да си проли да си много, обаче в момента съм басен дуба на това. И може и да не го мина. Обаче, така или иначе, ако не го мина, се дай, защото... Минах две мисли в този клип, които са много трудни, така че няма да го спирам. И ще го кача този клип. Каквото и да стане. Окей, за малко да фейлна. Това няма да го мина 100%. Просто искам да се опитам. Да видя, ако фейлнем един път, може ли да мина. Защото сега трябва да идем, после трябва да се върнем, ако устам. Ами остава една минута, така че... Трябва да съм много бърз в момента, за да успея. А игра с 30 FPS. Именно FPS ми е бал майката. Обаче по бандикама не снимам чак толкова много гигабайт, като фрапса. Фрапса дигам повече фреймове, наистина, обаче фрапса е много по-объркан от бандикама. Искам да кажа, защото фрапса е... Фрапса е такова... Как се казва самата дума? Гаден. Защото ти прави клиповете първо, че са 1000 гигабайта, аре хубаво, фрейм дроп няма много. Обаче, първо клипо е 1000 гигабайта, второ обърках за война. Ами, що съм истински мъж, значи ще минеш мисията, така ли? Второ, че картината е ужасна, ако сте ми гледали първият епизод на 20-ти. Това го снимах с фрапс и... Го снимах на 20 FPS, често казвам, в 20-ти имам фрейм дроп. Окей, няма да помина това. Остава ми 44 секунди, 100% ще ме фейла това.
Вот что се опитам да се пак. Може и да успея, ама много трудно ще стане това. Не, по-вероятно е да фейлне. Ох, не, не остане. Да, добре, да се знаете, няма да стане това. О, на 15 секунди е басо. Имаш големи кухонес. Ай, кухонес, ама 9 секунди имам да го мина това. Няма. Две. Не. Ти си губене на време, вървиш като пиш. Добре, нали преди малко ми викаш, че съм бог. Сега ми викаш, че съм време на губене. Това съм програмист, ти си били 20-ти. Окей, тази мисия ще я пробвам още веднъж. Само... Окей, имам една идея за паркур. Ето не знам дали ще стане! Така... И... Окей, стана. Тази лодка да върви на майка си. Тази мисия няма да е мина. Просто съжалявам. Няма да е третрепа, защото ще стане много дълъг клипа. Обаче... Минах две много трудни мисии и фейлдах на лесна. Това може би ще е единствения клип, който фейлвам мисия, защото в момента е 11 и нещо и... Честно казвам, много не ми се играе, ама... Просто викам, че искам да го снимам този епизод и... Не. О, вижте колко добре са програмирани пътя в Vice, просто уникално. Та-да! Това само да ида в къща, да сейфим, ще го направя... финалното интро. Значи надявам се този клип, дето снимахме с бомбата, дето е... Ние снимахме два клипа с бомбата. И не знам какво ще качвам първо, Vice или бомба, защото... двата с бомбата ги снимахме. Единия вчера, другия днеска, май... Да. Какво се качи лошо? Какво? Първо качи добре, а после качи лошо. Първо да кача добре. Не, първо ще кача лошия, защото така е поред. Да, мазе за нас! Да, обаче така после. Така, иска да кажа, че излизаш първо, че знаеш български, после, че не знаеш. Така че първо по-добре да излезе. Първо, че не знаеш и после, че знаеш. Иначе. Ще разберете за какво става, кога гледате. Вие сигурно вече сте го гледали. Така, ето сега. Сега интрото. Благодаря, че гледах този клип. Това ми е аутрото. Благодаря, че гледах този клип. Ако я харесам, може да го харесате. Ако не ми е харесал, може да си бете майката. Аз бях Митко. Ти кой беше, бе? Митко, кой беше ти? Фоди Кама? Та да, той принципно нищо не прави. В клипа само си говорихме по скайп, нали? Да, ще видим следващия епизод на Vice City или следващия клип или там... Квото ми дойде да снимам. Да, чао!